Здравейте, приятели на Вариант! Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 21 юли 2024 година, а ние сме ви подготвили своя акцент върху темата, която предизвика нашия интерес. Ще ви бъдем благодарни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона под видеоклипа и така подкрепите работата върху новините, които търсим и ви представяме всеки ден. Докато традиционните европейски партийни идеологии преживяват екзистенциална криза и разграничаването на дясно от ляво става все по-трудно, на преден план излизат друг критерий за партийно разграничение. Това е националния суверенитет. В разгръщащата се конфронтация между атлантици и суверенисти, унгарският премиер Виктор Орбан, който ясно се е обявил на международната сцена, търси собствени политически изгоди и начини за решаване на общи проблеми. Въпросът е дали новата политическа група в Европейския парламент има шансове да се превърне в системна опозиция и да прокарва своя дневен ред. Унгарското председателство на Съвета на Европейския съюз, едва започнало на 1 юли, отбеляза най-добрия час на унгарския премиер. Седмица по-късно алианса на Виктор Орбан, Патриоти за Европа, стана третата сила в Европейския парламент, а самия Орбан тръгна на световно турне с мироопазваща мисия, което предизвика изключително раздразнение сред европейските функционери. Решителността и дързостта, с които действа Орбан, карат да повярваме, че той има някакъв концептуален план, а точно това много липсва на много европейски политици напоследък, обричайки ги да остават в страни от времето. Обещаващото начало на унгарското председателство на Съвета на Европейския съюз беше помрачено от мълчаливия саботаж на 20 държави членки на Европейския съюз, които не успяха да изпратят свои представители на неформална среща в Будапеща на 10 юли. Недоволството от посещението на Орбан в Москва може дори да прерасне в кампания за спиране на унгарското председателство. Припомняме, че след Полша срещу Унгария беше образувана процедура по член 7 от договора за Европейския съюз поради въпроси, свързани с независимостта на съдебната система, свободата на изразяване, корупцията, правата на малцинствата и положението на мигрантите и бежанците. На този фон некоординираната мироопазваща мисия на Орбан изглежда още по-рискована, но за това пък по-ценна. Програмата на унгарското председателство формално съответства на стратегическите документи на Европейския съюз, на неговите приоритети и ценности. Партийният суверенизъм в страните от Европейския съюз е явление близко до евроскептицизма, което се развива успоредно с задълбочаването на интеграцията, но доскоро не беше сред топ политическите приоритети. Въпреки това, кризите, пред които Европейския съюз се изправи през последните 10 до 15 години и средствата, с които се справяше с тях, засилиха общественото искане властта и контрола да бъдат върнати на националните правителства, за което Брекзит послужи като радикален пример. В други страни от Европейския съюз, суверенистичните партии също набират популярност. Сред най-големите и успешни са партията Братя на Италия, ръководена от премиера Джорджия Мелони, и друга италианска партия – Лигата, унгарската Фидес на Виктор Орбан, разбира се, която е на власт, и Националното обединение на Франция, което показа зашеметяващи резултати в миналите избори за Народно събрание, както, разбира се, и шведските демократи и Алтернатива за Германия. Идеологията на суверенизма все още не е достатъчно теоретизирана в научната литература, но все пак можем да го определим като желание за възстановяване на политическия контрол, изгубен изцяло или частично поради интеграцията и глобализацията. Амбициите за възстановяване на суверенитета са в основата на вълната от популярност на радикалния десен популизъм не само в Европа, но и в други части на света. На суверенистите в европейското политическо пространство концептуално се противопоставят атлантиците. Терминът «нов атлантизъм» се използва и като актуализирана форма на понятието. Въпреки че няколко години по-рано разглеждането на векторите «атлантизъм», «европеизъм» във външната политика на страните от Европейския съюз се смяташе за конвенционално. Въпреки това, светлината на украинския конфликт и изострянето на противоречията с Русия, суверенизмът зае мястото на европеизма. Външната политика на всяка европейска държава съчетава в различна степен и двата компонента. Атлантизмът е историческото наследство от студената война, идеологическата основа на единния Запад в опозицията на страните от комунистическия блок. Основата на атлантизма са американските гаранции за сигурност, което определя водещата роля на САЩ в блока на НАТО.
За съжаление, качествените промени в системата на международните отношения, преди всичко разпадането на Съюза на съветските социалистически републики и прекратяването на блоковата конфронтация, не доведоха до преразглеждане на идеологията на атлантизма. Напротив, те я направиха още по-твърда и херметична от една страна, а от друга позволиха настъпателния либерален универсализъм да се разпространи от сферата на отбраната и сигурността, за каквото е създаден НАТО в други сфери на националните интереси. Изминалата година беше трудна за Унгария икономически и политически, но унгарските власти успяха да се справят с рекордна инфлация, международния натиск и да защитят позицията си на представител на партията на мира в Европейския съюз. Какво очаква страната през новата година и ще успее ли Будапеща да стане платформа за преговори между Русия и Украина? Унгария в този контекст е забележително изключение, тъй като активен член на НАТО тя следва доста прагматична, суверенистична външна политика, настоявайки за връщането на организацията към нейната пряка функция отбраната. Но нищо повече. От двата компонента атлантизъм и суверенизъм в унгарската външна политика преобладава втория. Това е концептуалната визия на Орбан, която той би искал да предложи като алтернатива и изход от сегашната геополитическа безизходица. Сега избора в полза на атлантизма или суверенизма е червената линия, която разделя правителствата на европейските държави и европейските политически партии. Последните избори за Европейски парламент с закъснение показаха тенденция, която вече се очертава на ниво страни участнички, нарастващата популярност на партиите от десния спектър, някои от които се отличават с суверенизъм. Виктор Орбан се възползва от това, за да създаде своята политическа група в Европейския парламент «Патриоти за Европа», която включва не само евроскептици от различни нюанси, десни или популисти, но и суверенисти от цяла Европа. След като буквално унищожиха идентичност и демокрация и изпревариха европейските консерватори и реформисти, начало с Джорджа Мелони, Патриоти за Европа станаха третата група по брой места в Европейския парламент. 84 евродепутати от 12 страни с необходими минимум 23 депутати от 7 страни след Европейската народна партия и Прогресивния алианс на социалистите и демократите. Джордан Бардела, младия лидер на Френското национално обединение, беше избран за председател на групата. Имаше и шанс, възможност Мелони също да се присъедини към Алианса Норбан, но различните им позиции спрямо Украина изиграха така основна роля и не позволиха това да се случи. Как стана възможно премиера на една малка източноевропейска страна да привлече толкова много внимание върху европейския, а от известно време и глобалния политически дневен ред? Може би основната тайна на успеха на Виктор Орбан се крие в стабилната вътрешна политическа ситуация, силния му екип, лоялната и подкрепящата го среда. И въпреки, че успеха на неговата мироопазваща мисия все още не е очевиден, самата идея, която беше оценена в Москва, е поразителна. В сравнение с България или Словакия, ситуацията в Унгария може да се определи като източноевропейско политическо чудо. Чудото е в стабилността на политическата система, която макар и със своите характеристики под формата на корупция и непотизъм, успешно отговаря на изискванията на обществото и предизвикателствата на времето. В същото време Виктор Орбан, който е министър-председател за пети път с прекъсване, не може да бъде наречен диктатор или авторитарен лидер на малка страна. Компетентен политик с добре изградена система за формиране на общественото мнение, известна още като пропаганда, той умело играе на патриотичните и националните чувства на унгарците. Последното, между другото, защити страната от прекомерната намеса на САЩ във вътрешните й работи, въпреки членството в НАТО. В този контекст България служи като антипример. Унгария води прагматична и многовекторна външна политика, която не е типична за никоя друга малка страна от Европейския съюз. Виктор Орбан изглежда един от малкото европейски политици, които демонстрират далновидна преценка и действия. Неговия прагматизъм и ангажираност с националните интереси го правят дискусионен във възприятието на Москва. Придържането към принципите на суверенизма сигурно си струваше, унгарците блокираха и финансовата помощ от Брюксел за Украина. Въпреки това, в ситуация, в която европейската архитектура на сигурността е в криза, политическите елити са твърде идеологизирани и продължават да морализаторстват, фигури като Виктор Орбан дават надежда за намиране на нишка за по-нататъчно сътрудничество. А факта, че успя да създаде съюз от съмишленици в Европейския парламент, подсказва, че той не е сам в
възгледите си. Приятели, това беше акцента, върху който се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един усмихнат, ползотворен и устремен ден.